Аз съм си най-добре от всички. Така ли? Да. Добър ден, господин. Ще ви заведа в еврозоната. Добър ден, господин. Ще ви заведа в еврозоната. Внасям в Народното събрание предложение за произвеждане на национален референдум с въпроса: съгласни ли сте България да приеме единната европейска валута евро през 2026 година? Вече закона е факт. От 1 януари България ще е в евро. Никой не може да го спре. Това е европейски закон. ВЪЗРАЖДАНЕ няма да стои да гледа отстрани как се унищожава националната валута и стабилността на икономиката на страната. Какви смятате са основните икономически и институционални ползи, от които може нашата страна да се възползва, като се присъединява към единната валута? Две неща. Първо, добавеният просперитет скоро ще бъде осезаем, и второ, добавена сигурност. Обещахме ви нещо в първия ден, в който беше гласувано това управляващо мнозинство. Няма да допуснем България да влезе в еврозоната незаконно. Ще ви подпалим, ако трябва. Ще ви подпалим, ако трябва. Плашим хората. Ще ви подпалим, ако трябва. Ние ще взривим еврозоната отвътре. Тя ще се превърне в кървяща язва. Да, ще взривим еврозоната. Нека тези, които са срещу еврото и които искат суверенитет, да излязат и да кажат: искаме да махнем валутния борд. И тогава да видим българските граждани как ще гласуват директно с джоба си и се обърнат левовете в евро в момента, в който се каже: махаме валутния борд. В финансово-валутно отношение ние винаги сме били закачени за западната цивилизация, изключая едни години, когато сме били закачени за руб. Аз ще правя държава с главно Д и няма да бъде това. Ще има държава и те са приключили. Is over. The time of the orc has come. За нашата партия ДПС. За да стъпим в бъдещето. Значението на влизането ни в еврозоната, без да познаваме историята на собствената ни валута. Днес ние, Константин и Тодор, правим крачка назад, за да ви разкажем историята на българския лев. Така че да, около процент. Точно така. Значи около процент от историята ни сме имали независима валута и това са били като цяло най-бруталните и катастрофални периоди за нашата икономика. Всъщност, ако трябва да видим кога сме имали най-цветуща и добре развиваща се икономика, това са били периодите, когато или сме били вързани към друга чужда валута, или всъщност ние сме били част от някакъв паричен съюз, сме печатали световна валута, както при Иван Асен II. Чуваш ли ме, бре? Ти на бацигане си да му глей. Кой не е чувал, не знае, за байки ганя балкански.
И така, след освобождението през 1878 година България отново се появява на картата на Европа, но финансовата ситуация е пълен хаос. Политически може би сме свободни, но България буквално започва от нулата финансово. Нито сме имали централна банка, нито сме имали собствена валута. Използвали се на нашата територия всичко от руски рубли до киргистански, не че ги има, но идеята ми е, че се използва и руски, и турски, даже индийски, и тунизийски. Всеки е плащал с каквото намери. Каквото горе-долу се е намирал тук по нашите земи в това море. Да, точно така и малко след това реално се създава и Българската народна банка, създава се и българският лев, но може да се досетите, тук-що сме се появили на световната сцена, нямало ни е буквално една година и една валута като нашата, която нашата държава не се е наложила, какво остава за нашите пари. И съответно българските политици предприемат един доста прагматичен политически и икономически ход, а именно българският лев и България да стане част от така наречения Латински паричен съюз. Що е то Латински паричен съюз? Де-факто на първо време българския лев се изравнява с френския франк, а пък самия Латински монетарен съюз е нещо като еврозоната на 19 век. Тя налага този биметален стандарт за всичките и държави членки, като същевременно за самите монети е имало, че трябвало да бъдат същото тегло, със същите стойности, размери. Само кажи какво представлява биметален? Откъде идва биметален? Би значи две и става въпрос за сребро и за злато. Тоест вече в 19 век валутите на различните държави те са се обезпечавали най-вече в ценни метали. Злато и сребро. Тези ценни метали са били злато и сребро. И естествено, златото е било предпочитание, защото е много по-стабилно и много повече доверие, повече тежест е имало на международната сцена. Добре, част сме от този съюз. Така да е, обратно към икономиката. БНБ предупреждава правителството, но то продължава да сече най-вече сребърни монети, защото, както казах, те са били по-достъпни. Получило се едно ажио, което е такава несъответствие между цената на златния лев и на сребърния лев. И съответно България влиза в една кратка криза, която обаче се преодолява в ранните години на 20 век, след като сме имали така добри реколти, получили сме и френски заем и ситуацията е почнала да се стабилизира. И реално 1906 година даже успяваме да стигнем златния стандарт, което означава, че ние може да обезпечим нашата икономика в злато. Сега, въпросът е защо преди това не сме можели и какво е това златен стандарт. Първо, точно както кажеш, стандартна практика по това време е било златния стандарт, именно валутата да бъде вързана към златото. И съответно по това време, ако искаш да имаш златен стандарт, за да напечаташ още кеш, трябва този кеш да имаш злато да го обезпечиш. И благодарение на тези добри условия България е успяла да набере достатъчно ресурс златен, за да може да го покрие този златен стандарт. И съответно, създавайки този златен лев, нашата валута вече е била доста така по-силна на международните финансови пазари. Всичко е прекрасно с златния лев. И реално... Да, продължи. Да, реално първото десетилетие на 20 век ние сме имали така сравнително, особено за Балканите, така доста стабилна, силна икономика и сме влезли в този период на войните като една силна държава. Абсолютно, Швейцария на Балканите, в крайна сметка. Но същевременно в периода, когато ние влизаме в войните, имаме страшно много правителствени харчове, като най-вече за отбрана за повече войници, за повече оборудване, артилерии и така нататък. Да, и съответно Първа, Втора Балканска война, и Първа световна война. В един момент, така да се каже, ни свършват парите и правителството почва да печата още, което довежда до един период на първата ни хиперинфлация. Как става хиперинфлация? Да, защото харчовете растат, а пък, както се досещате, икономиката не чак толкова, още повече резервите ни на злато и за да може държавата да си покрие с левове харчовете, трябва да почне като цяло да пусне принтера и да почне да печата едни хартийки, които като цяло по никакъв начин не са обезпечени. И когато тия хартийки не са обезпечени, като цяло нашата валута по това време е тежала горе-долу, колкото и въздуха над главата ми. Съответно, тя започва да губи своята стойност, което е и другото име на инфлацията, именно, че цените на стоките растат и тези пари реално нищо не можеш да си купиш с тях.
Както може да видите и на тези графики, това има катастрофални последици за нашата икономика, огромна инфлация, съответно нашия дълг расте в същото време, ние не можем да го изплатим и всъщност, както знаете, националните ни катастрофи, които са на бойното поле, всъщност са и национални катастрофи в икономиката и в парите ни. Но въпреки това държа да отбележа, че ние можем да се бием в гърдите на този момент, защото сме имали независим лев. Да, точно така, това също са и първият ни опит за независима валута, която, между другото, свършва катастрофално. И не случайно, малко след горчивия ни опит по време на войните, българския лев бива вързан към долара и всъщност тогава, когато се отказваме от нашата парична независимост, положението се стабилизира. Да, всъщност налага се този външен контрол, но това донася една финансова стабилност, нормализация, за да може едни хубави 15 години по-късно отново да влезем в война с Втората световна война, където ни се е наложило да се вържем към Райхсмарката, отново с една подозрителна стойност от над 32 лева за една Райхсмарка, като тази независима немска валута също е била обезпечена по не много икономически стандартен начин, но то е било чрез грабежи и победи на бойното поле, завладяване на нови територии, като цяло кръжба. Горе-долу работата е работила добре, докато Германия е печелила на бойното поле и след това започва да дерайлира ситуацията. И да, в момента там битката Сталинград, знаете как става, обращалката, Германия почва да губи яко и с това и българския лев почва да влиза в свободно падане. И до момента, в който става преврата на 9 септември 1944 година, България обръща, вече влиза и по-активно във войната и трябва освен това да издържа и съветските сили на нашата територия с един курс 15 лева за една рубла, който много удобен. Измислен на базата така на идеология, нека го наречем, с който идеята за братушките да им малко финансираме военната промишленост, така за последно да ги изхраним малко. Но това реално довежда до изключително още повече инфлация. Е трябвало 52 година, така 7 години след войната, да трябва да си намалиме лева с да изтриеме едни 2 нули и направим една девалуация от 100 лева, вече е равно на 1 лев, защото, вервайте ми, така е. Тая схема обаче не е била много добре проработила, защото 10 години по-късно, 62 година, е трябвало отново да се изтрие една нула. Тоест за 10 години колко нули сме изтрили? За 10 години сме изтрили 3 нули. Например, е трябвало, нали, сега правило се някакъв вид обращение имало, то не е било, нали, свободно към щатския долар, например, но идеята е, че, нали, през 51 година, нали, да кажем, т.е. през 62 година е можело с 1 лев да си купим 1000 пъти по-малко долари, отколкото е можело само 10 години преди това. Така е, да. Също с това, нали, говори нещо и за като цяло икономиката, защото тези между другото девалуации са били казвани като чисто такава нужда техническа, не нещо повече, нали. Но всъщност трябва и да споменем, че парите в рамките на социализма, на една централно планирана икономика, като цяло не са пари в смисъла, в който ги разбираме, защото те са тотално контролирани от държавата и тези обменни курсове, които сме гледали, те реално са били абсолютно фиктивни. Да, и съответно с такава фиктивна икономика, за някои повечето икономисти не е изненада, че, нали, социализма се проваля, но с идването на демокрацията в България, ситуацията не може да кажем, че се е оправила автоматично. Ами да, всъщност това, което се случва е, че тя се влошава експоненциално. Всъщност първите години нас ни удря жестока инфлация. Инфлацията още 1991 година достига над 300%, 340%, това са по данни на Световната банка, като стандартно тя е надвишавала 100%. Тоест може да си представите сравнено с днешните разбирания за какви мащаби е ставало дума. Но трябва да споменем, че това са годините, когато след социализма ние
отвързваме лева от рублата. Отново имаме нашия... Да, отново имаме независим лев. Българският лев е бил отприщен. Това е втория път в историята ни, дами и господа, когато българският лев е независим. И виждате за каква инфлация става дума. Направо такава, която не сме и сънували. Може да си мислите, че инфлация от 340% на годишна база е много, но нищо не сте видяли. Защото достигаме един наистина своеобразен икономически успех. Влизаме в рекордите на балканските Гинеси. Като 1997 година, дами и господа, по данни на Световната банка, инфлацията надхвърля 1000% на годишна база, като някои икономисти даже оценяват на над 2000%. Ако желаете сами да проверите данните, може да се обърнете към Националния статистически институт на Република България, където в раздел Статистически данни, макроикономическа статистика, инфлация и индекси на потребителските цени ще намерите така наречения калкулатор на инфлацията. И ако се интересувате каква е годишната инфлация между март 1996 и март 1997 година, ще откриете, че тя е 2019,6%. Това е и причината, поради която всъщност тези години, ако сте виждали, българските банкноти започват да стават с едни такива много интересни суми, с едни много интересни нулички, като цяло много на брой. И виждаме банкноти от 1000, 2000, 5000 лева, 10 000 лева, 50 000 лева. И можете да разберете тези пари като цяло колко са стрували. Ами нищо. Тоест отново лева е бил в едно наистина свободно падане. Да. И реално е имало така доста силна нужда от една доста солидна отново девалуация, обаче този път ще ни трябва отново някакъв вид стабилност, защото преди девалуацията, сме били вързани с... Само да кажем, извинявай, че те прекъсвам, начертай на нашите зрители, понеже не всички от тях са живели по уния години, какво е представлявало да живееш в България? Нали, каква е била ситуацията? Еми да кажем, в смисъл, прямо повечето икономисти са съгласни, че е било поне така 1100% годишната инфлация, което означава, че ако е днеска, ако това беше в момента ситуацията, в момента ако мога да отида да си купа, да знам, една кофичка кисело мляко за 1 лев, след една година ще трябва да плата 11 лева. Точно така. Също така, било е страшна немотия, безработицата е била огромна, икономиката се срива, брутния вътрешен продукт с 30% почти, т.е. буквално 1/3 от нашите доходи изчезват, банките фалират, смисъл положението е било тотален хаос. И това, разбира се, благодарение на нашият независим български лев. Та сега, както споменаваш ти, положението е било пред гражданска война и нашите политици се усещат, че трябва да направят нещо по въпроса, а то е именно да се откажат от независимия български лев. И за това всъщност 1997 година ние се връзваме към германската марка. Да, с 1000 лева за една марка, а след това се е конвертирало и в еврото. Да, Германия влиза в еврозоната. 1999 година, когато се формира еврозоната 1999 година, получаваме този заветен курс от 1 лев и 95 почти 6 стотинки за едно евро. Да, всъщност... реално по този начин България се отказва от независимата си парична политика. БНБ по този начин общо взето казва: вие сте хората, не ме занимайте. И това е било правилното решение, защото така се отнема шанса на политиците да използват принтера за своите политически цели и да вкарват икономиката в пълен хаос. Да, и всъщност това доста така успешно стабилизира нашата икономика и от 1999 година насам икономиката ни расте изключително с много добри темпове. Всъщност, стандарта на живот се повишава. Точно така, даже ако трябва да споменем конкретни данни, отново от Световната банка, буквално от дъното на прехода, когато българската икономика удря сума от порядъка на под 10 милиарда евро, за буквално едни 20-30 години брутният вътрешен продукт нарасва над 10 пъти. Именно ние надскачаме 100 милиарда миналата година, като брутен вътрешен продукт. Реалното производство на глава от населението в покупателна способност също скача в пъти, от порядъка на буквално 6-7 пъти. Тоест може да си представите какъв ефект дава върху икономиката това да ние да имаме една стабилна валута, която не губи стойността си постоянно, която ни дава шанса да се търгуваме свободно с чуждите държави, без да трябва всеки ден да смятаме
какъв е обменния курс, който буквално се е променял в десетки пъти в рамките на секунди. Добре, т.е. сега, ако направим една стъпка назад и погледнем в нашата дългогодишна 14 века история, нали, ние сме имали независима валута за едва е така 1% от историята ни и в двата случая дай да го получило сметнем. катастрофално с хиперинфлация. Дай да го сметнем наистина колко са. Значи, горе-долу имаме едни там 15 години по време на войните, балканските и Първата световна. Имаме още тук няма 10 години, значи някъде около 20, тук да кажем 20 години сме имали. 1400 години история, продължителността на прави проценти цяло и 4. Това е ако не броим траките. Траките да не ги смятаме. Да. Така че да, около процент. Точно така. Значи около процент от историята ни сме имали независима валута и това са били като цяло най-бруталните и катастрофални периоди за нашата икономика. Всъщност, ако трябва да видим кога сме имали най-цветуща и добре развиваща се икономика, това са били периодите, когато или сме били вързани към друга чужда валута, или всъщност ние сме били част от някакъв паричен съюз, сме печатали световна валута, както при Иван Асен II. Да, реално сега и всъщност и с еврозоната, в момента ситуацията е, че ние нали, сме си отказали от тази възможност ние да имаме каквато и да е монетарна независима политика. Нали, гъвкавост. Да, независима политика и същевременно ние не получаваме нищо от ползите на еврото. Нали? Не, че нищо от ползите, естествено получаваме стабилизация, но можем да получим много повече. Нали? Можем да получим много повече. Абсолютно, можем да се върнем. И така да се върнем в този втория златен век на Иван Асен. Нали, и да си печатаме едни римски жълтици, обаче с примерно спейси хилендарски. Да печатаме българско евро, точно така, да имаме ние в България да почне да печата една световна резервна валута и да определя не само паричната политика на себе си, което тя така или иначе това не прави в момента, защото тя се определя от еврозоната, понеже ние сме нейн член, а ние да определяме и световната политика на света, което ще бъде едно огромно постижение за нас като народ. Добре, нека да привършваме вече. Това беше Евроганил. Благодарим ви, че гледахте. Ако го харесахте го, абонирайте се и до скоро виждане. Срещи. Чуваш ли ме, бре? Ти на бациганя свирам оглей. Кой ме е чувал, не знае. За байтиганя балкански.